Футболистите на Левски проведаха поредната си тренировка преди столичното дерби със Славия в неделя на Герена. На пълни обороти тренира Владимир Гаджев, който се очаква да бъде титуляр срещу белите. В същото време французинът Санти Нгом ще подпише с Левски ината седмица. Документални проблеми са затруднили осъществяването на сделката още в последния работен ден от седмицата. Предварителният план бе сините да парафират с Нгом до края на деня в петък, но това вероятно ще се случи следващата седмица. Нападателят мина проби на Герена и си спечели договор. В същото време стана ясно, че лидерът в А-група стартира преговори за нови договори с братя Цоневи. Контрактите на Радослав и Борислав с сините изтичат в края на сезона, а желанието на старши треньора Стойчо Стоев е двамата да останат на Герена. В петък Боби, който се възстановява след операция, работеше на специален режим във фитнеса, а Ради тренираше с основната група на Герена.